Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Давид Зотинов и ние продължаваме със следващия епизод от поредицата на 7-те духовни закона за просперитета. Днеска темата е десятъка, това е 6-тия духовен закон. Един изключително сериозен закон, който аз лично много обичам. Може би за този закон имам най-много обратна връзка от хора, които са го ползвали, от мене самия и така нататък. Намираме се в полите на един столичен мол. И идеята ми е следната. Представяте ли си да имате една кредитна карта, American Express, примерно, която бъде платинена и да имате възможност да купите каквото пожелаете, без никакви ограничения. Но от всяка една покупка, която се направи, да трябва да дадете 10% от нейната стойност. Как би изглеждал живота за вас? Няма проблем да си купите плазма, iPhone, iPad, луксозни хубави дрехи, Versace, Hugo Boss, Ламборджини, Ферари и така нататък. Но трябва да дадете 10% от стойността на всеки един от тези продукти. Интересен въпрос, нали така? Точно това представлява и десятъка, уважаеми дами и господа и скъпи зрители, които гледате в момента това видео. Десятъка е един много интересен духовен закон. Аз лично съм го открил преди може би 3-4 години някъде. Нищо, че от дълго време имам така духовен християнски бекграунд, ходиме на църква и така нататък. Много хора обаче днешно време, дори тези, които не вярват в съществуването на Бог, знаят, че една десета част от парите, които получавате, е добре да ги дадете за, във вашия духовен източник. Това може да бъде църква, може да бъде храма, синагогата и така нататък. И ще видите как в един момент Вселената така е устроена, Господ така е направил този закон да работи, че той ще ви върне многократно това, което сте дали. Десятъка е вашата благодарност към приходите, които имате. Това е един жест на внимание. И искам да ви кажа, че много по-лесно се живее с 90%, отколкото с 100%. Има хора, които в момента ще кажат, да, не, ама как да дам десятък, когато имам, примерно да кажем, 300 лева доходи на месец или 500 или 1000, как да отделя 100 или 15 или 20 лева от тези пари, които даже и те не ми стигат, за да си платят сметките. Искам да ви кажа, че преди много време, когато чух за този закон, аз реших да опитам с дребни пари, които притежавах. Стана нещо уникално. Давайки си десятъка, виждам как парите отлитаха от мене, но стана така, че в живота ми се появиха и други пари, които по никакъв начин не очакват, че ще ми дойдат. Искам да ви кажа, че има много случаи, когато съм лично аз бил пред дилемата да си дам десятъка или да си плата сметките, или пък да върна някой кредит, който съм имал. Винаги, когато съм избирал да дам десятъка, са се намирали пари да плата абсолютно всичко. Как става? Математически нямам отговор за това, просто вярвам, че става, защото нашия Създател се грижи за нас. И това е един духовен закон, който работи. Аз ви казвам, от моя личен опит, имало съм много случаи за това нещо. Въпреки, че има много хора, които казват, о, десятъка, това е рекет на църквите, те пари не знаем за какво се дават. Вижте, не го мислете така. Мислете, че не ги давате на персонаж, на даден човек или на институция. Мислете, че ги давате на този, който ви е дал живот, знания и умения, за да изкарате тези пари. Аз лично така разсъждавам. И ще видите как в живота ви ще се получи един уникален обрат. Това е един закон, който още от зората на човечеството има хора, които са го спазвали и са давали една десета част от всичко, което придобият. Може би някой сега ще си зададе въпроса нето или бруто да дам десятъка. Значи десятъка се дава, ако имате заплата 500 лева и естествено ви удържат такси и данъци, вие си плащате десятък на парите, които получавате, фактически 50 лева на 500. Ако имате бизнес и вашия бизнес има приходи 500, обаче за да изкарате тези 500 ви е коствало, примерно да кажем 200, вие имате печалба 300, така че давате десятък на тези 300, които са ви печалба. Вярвам, че това видео ще ви бъде полезно. Ако мислите, че нещата са окей и вие са съгласни с това, което казвам, може да го шернете, може да се абонирате, да получавате информация своевременно от нашия канал.
и ще се радвам да бъдете много по-богати и много по-благословени, след като приложите този закон във вашия живот. Всичко добро и до нови срещи. Аз съм Давид Злотинов и ви желая 10 000 пъти по-голям успех и всичко да ви се случи по най-добрия начин. Довиждане!